Говориш. Значи аз Стефан. Как го повтаря го пак? Аз Стефан. Тогава всички бяха там. Значи аз Стефан Сенти. Нищо, ние всички. Вие само... Още ето да си кажеш думата, бе. Моля казвам. Значи аз Стефан Сенти. Биста и Инка. И излязахме от лод само заради две човечета. Тогава ли отново нали? Вие сте там, като точно някакви купи. Той е по-скоро и... Не, аз сега Значи, лот бият... Добре, Джонка, моля те, кажи го за мене, моля те. Докато преди 2 часа... Кажи го, кажи за лот и по-долу. Лот оверпауър. Това ще кажа сам. Кажи другото, моля те. Моля Ще кажа, че... Тогава беше Заради интрига... Аз това да пресъмува това беше. Джон, кажи, моля те, първото, което каза, моля те. Това за подлогите, админските. Ние сме админски подлоги. Е това, кои вие, кои вие? Ето виж, ние сме админски подлоги. Кои сте вие? Подлога, аз съм админ! Кои сте вие, бе? Окей, това е пина, аз съм админска подлога. Ама кои сте вие? Кои сте? Аз си уфа. Гилдия. Обаче като адвокат... Хостел Фореджер! Хостел Фореджерс. Лот! Ние Вие сте лот. Не, ние сме оверпауър.